Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играем Totally Accurate Battle Zombilator. Да видим, така, виждам няколко сгради и то високи. Тази там и тази там и тази тук обърнатата. Освен това, пичо, искам да ви кажа, че вчера нямаше клип, понеже не успях да го заснема и за това. Но от днес нататък всичко си като преди. Стримовете се завръщат от утре, така че да си знаете. Така, чайте, сега си изгубих сградата, бе, what the fuck, оу. Къде беше сградата? Леле мале. Инвентара. Абе, къде се гледаха колко хора са, бе? Тук трябва да е фул по принцип. Не. Нямам идея. Окей, се тая. Така. Лазене, ставане, глупости. Не съм ги забрал. Оле, това е правенето на умрял, добре. Чайте. Газа дупка! Аз зомбите не виждам. Пък и хора не виждам. Предния път хората трудно ги намерих. Тот беше дори на края на клипа. Охо! Това са тия... Оу, да. Ами това съм човек ли? Добре, нямам никаква идея. Тук предполагам, че ще има зомбита. Или дори ако не са зомбита, ще бъдат хора. Което още е по-опасно, понеже те могат да имат и оръжие. А видяхте с оръжието какво става. Акс! Оу, да! Чайте, ето е да. Чакай, защо няма виждам? Защо държа невидима братва? What? Аха, ето я! Прекрасно, този път се появи. Сега да взема амуниции. И оръжията са на горните етажи. Тъй че аз с тази брата не мога да направя нищо, защото дойде ли ми голямо зомби, аз съм рип. Така... Инвентара ми е. Зле. Да! Добре. Набрахме помпа. Прекрасно. Сега, ако имам късмет да намеря и още нещо. Това какво е? Hunting knife. Намерих пистолетче Макаров. Той е много бърз. Което е яко, защото мога да ги ръчкам много бързо. Така. Не, тук е абсурд да се кача просто. Но ще е яко, ако успея, защото със сигурност там има и други оръжия. О, да. Не! Дем! Оф, много бъгава игра. Не, не дей, не дей. Трудно пази баланс този герой. Дебелак такъв. Какво имаме тук? Hunting knife, още един ли? Абе, той пада! Нещо го бута. Здравето го бута този герой. Ой, паднах, да. Какво беше ти, бе? What the fuck? Убих някакъв мега нацепен човек. Леле, мале. Човек да не повярва. Кой е това, бе? Каква е тази пушка, бе? Какво? Къде ме? Леле, мале! Пичове! Току-що се добих с нещо адски могъщо. И светещо. О, да. Малко зомби! What the fuck? И защо не го видях? О да, ето го. Това направо си спари.
Какви са тия лазери? Не! Не! Не, умрях! Умрях от скапано зомби! Ужас, това ме нарита! Аз по-добре да го бях хритал. Фак, изгубих си нещата. Леле, мале. Ужасяващо. Какви са нагли, мале, не спряха да ме ритат. Но то така държи пушката отгоре. Ужас. Аз моля да видя нещо. Трябваше с братата да си ги накълцам и да се свършва. Така е, когато си... А, какво е това там? Нещо светно. Я да видим. Добре, тази тишина не ме кефи. А това е... Какво? Падах от камък и ми свали 90 кръв. Уау! Еба си мощия камък, пичове. Охо! Това е дето морях. Добре. Дали мога да си намеря трупа? Какво свети там толкова жестоко? Някъде тук май хвърлих боба. Я. Ей, светещо нещо! Това са хора. Ау! 5-офил! Спри да мериташ бъбречите, бе. Мале! Еба си кюфтето. Ох, колко мазно ме уби. Дали ще успея сега да го намеря? Пък аз бях на малко кръв. Е, не. Няма такъв грозен късмет днес. Ще ме срите отзад. Трябва да съм някъде наблизо. Проблемът е, че нямам идея къде съм, защото нямам нито карта, нито нищо. А пък става магла... А! Една там май нещо видя. Да. Мале, не знам! Имаме вас изрението, виждам през... Неща, дето не може да се видят. Вау, някакви... Пълно простотия казаха на се тая. Имам още малко време, пичове, за жалост днешния клип ще трябва да стане малко по-кратък от предния. Добре. Тук със сигурност сега трябва да има две баталчета, дето обикалят, понеже бяха наоколо. И няма да е зле да взема някаква пушчица или поне ножче или брадвичка да ги накълцам. Я. Е, тук по принцип трябва да има. Има, ама няма. Я, какво имаме тука? Ох, фак, паднах. Оу, да! What the fuck? What the fuck? Какво става? Взехме АК-47, пичове. Ами... Всички могат да ми се починят сега, надявам се. Стана и ден. То това тук е единственото място, дето има оръжие. Аз поне друго не съм намерил. Ау, да. Чайте да вземе каквото, защо така дропва, малек къв е той лак. Какво стана това, как нещо? Аз съм изел и скорпион. What, какво е това? Добре, се тази, тук имам братва. Да спя с нея. Защо ми даде да я взема? Когато вземам неща, просто живота ми се обръща. Даже ме и... А, чайте, добре. Чувам стъпки. Добре, преди падах от калъка ми свали 90 кръв, сега скочих от втория етаж и не ми свали нищо. Вау! Реално! Тук има някой.
Мен ми се спи. Защото станах в 10.15 и не се разпах. Чакайте ме, не 10.15, колко е? Я в момента е 10.55, вау. Значи съм старал по-късно. Аз не виждам хора тук. Къде сте, народе? Елате малко да ви поразмажа. С това ака, освен ако не сте съмно вас, сете, защото да ме ланшотнете. Няма май шанс да ме убиете. Тук забравих, че картата свършва сега. Също не знам дали тук свърша, но... това е скала. Но знаете, че картата тук има край, който е яко. Да видим нататък. Та високата сграда. Къде изчезна? Ето я. Якото е, че нямаме и стамина. Аз си тичаме безкрайно като някакви зайчета тук. Стори ми се, че чух зомбита. Има и това там е зомби. Дап. Димитри. Ти обаче си малко зомби май. Не, къде изчезна бе? Абе, на мен нещо вече почват да ми се привиждат неща. What? Уоу. Какво имаме тук? Някоя 500 метрова сграда, дето... What the fuck? Стига, бъгва. И до нея има някаква малка възчица, в която има... Какво има? Брадва? Не, оф, това е светлина. Damn! Спри да ме влачиш назад! Живота ме дърпа назад, иска да се върна в миналото. Не, дай брат, там умрях. Сега. И сега горе, ако няма някакъв изтребител, аз отказвам от живота. Я да видим. Леле мале. Пичо, има да пътувам още трилион години, докато стигна върха на тази кула. После има да я слизам още толкова. О боже, колко мразя тия неща. Оле, живота ми мина във въртене. Аз да не съм пумпал. Ужас. Колко ще има, бе. Майко мила. Светлина! Светлината в края на тунела. Оф, еба си гръмно със светлина, честно. И сега, какво имаме горе? Какво имаме горе? Една голяма патка. Имаме една голяма патка. Еми шанс! Какво стана, ако падна? Джизус! Превъртях играта тук просто. Ей, дем. Плас. Еми, пичове, до тук ще не може да приключвам с този клип. Надявам се да ви е харесал. Съжалявам още веднъж, че стана толкова кратък, но просто нямам време и трябва да тръгвам. Христос воскресе на всички пичове! Ако ви е харесал клипа, може да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да насите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми описания, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите до описанието и го рече гледахте. Бай-бай!